време да погледнем и към другата гледна точка. Както ви казах, двете най-крайни в момента твърдения са от една страна, че с промените в изборния кодекс се търсят злоупотреби и машинации на вота. Това са тезите на Продължаваме промяната и на Демократична България. От друга страна са пък ГЕРБ заедно с БСП и ДПС, които задвижиха в рамките на една нощ и 18-часово заседание на правната комисия всички тези промени. Тома Биков вече е в студиото ни. Добро утро. Добро утро. Готови ли сте вие да дадете един месец работа на временна комисия, за да се обсъдят подробно и детайлно промените в изборния кодекс, господин Биков? Аз лично смятам, че комисията е абсолютно достатъчно една седмица, за да изясни конкретно тези промени, които се правят. Не знам доколко има време да се мисли за някакъв генерално нов изборен кодекс. Ние практически подкрепихме да се върне положението, което беше отменено април месец 2021 година за една нощ. Между другото, само едно уточнение. Защо комисията заседава цяла нощ? Защото Продължаваме промяната направиха около 100 предложения, за да забавят работата. Ако комисията не беше заседавала цяла нощ, тя трябваше на следващото свое заседание тази седмица да продължи. Защо това беше проблем? Имало е такива случаи, в които работата продължава. Защото се блокират абсолютно всички други закони. Защото трябваше 3 седмици правната комисия, ако работеше нормално по 4-5 часа, да гледа само изборния кодекс, да не се гледат абсолютно никакви други закони в народното. Няма ли да признаете обаче, че имаше все пак и припряност? Вашия лидер Бойко Борисов каза, няма смисъл да се бърза, заговори за това, че е направена грешка с закриването на Обществения съвет. Грешка ли беше това? Имаше ли бързане в... За мен, честно казано, Обществения съвет, лично мое мнение е, че аз поне не съм видял какво точно е свършил Обществения съвет, но разбира се, да се закрива някакъв орган, който е създаден, то не е и точно орган, а по-скоро съвет. Безполезен ли е според вас? Той не тежи на бюджета, това скоро, което го правят. Аз поне не съм видял някакъв смисъл от него, но прав сте, че нито се дават пари за него, така че, както се казва, ако не помага, то поне и не пречи. В този смисъл няма проблем да остане, но... Ама вие въобще обръщате ли внимание на неговата дейност? Защото тук беше председателката на Обществения съвет в деня, буквално след заседанието на правната комисия. Тя каза, че ви изпращат становища, дори ги качват на сайта, каза. Тя не ги четат. В Обществения съвет аз не виждам, например, редица, те не са чак толкова много хора, които реално разбират от изборен процес. Тоест проблема е обаче в структурата ли тогава? Не. Аз изобщо не мисля, че това е най-големия въпрос. Да, ние се оттеглим подкрепата. А с гласуването зад граница бяха ли допуснати грешки и не се ли ограничават по този начин правата на българите? Ми с затрудняване на разкриването на секциите, завишаване на критериите, които правят разкриването на секции в някои държави, абсолютно невъзможно. Критерия 40 срещу критерия 100, истината е, че и двете числа са просто сложени на масата. Те не са на някаква база. Нито едното, нито другото. Аз това ви питам, да, на базата на какво обоснованието да са 100, не 40. Нямаме проблеми с това. Нямаме проблеми с това. Означава ли това, че ще направите отстъпка? Борисов ви призова да го направите. На такъв тип отстъпки. Но по отношение на връщането на хартиената бюлетина, ние не сме готови да оттеглим подкрепата си, защото това е наша теза още отпреди. Първо, ние сме въвели този тип гласуване, смесено с машини и с бюлетини. Когато се променяше и се прегази буквално, и пак ви казвам, за една нощ се прие на сутринта, в момента, в който беше последното гласуване, излезе в Държавен вестник. Такова обсъждане направиха и тогава, между другото, никой от Демократична България, нито един депутат не каза, нито Христо Иванов, нито никой друг не каза, бе, ние направихме ли анализ за как въвеждаме 100% машинно гласуване? Знаете ли, че и до момента това не е направено? Никаква гаранция, без гаранции, на 2 на 3, довериха се на Майя Манолова и на Тошко Йорданов в тяхната изборна експертиза, защото те го правиха този изборен кодекс. И те бяха флагманите на това. Но тогава нямаше такива драми. Сега то аз пак ви казвам, ние реално не правим нищо ново. Господин ГЕРБ, а те направиха нещо ново. Ние не правим нищо ново. Да, когато ГЕРБ обаче купуваха машините за изборите през април... Не ГЕРБ, ЦИК. Добре, Централна избирателна комисия. В която ГЕРБ никога... Тогава обаче ГЕРБ все още бяха на власт. В която ГЕРБ никога не е имал мнозинство. Нямаше възражение тогава от представители на вашата партия, че тези машини са лоши. Сега искате гаранция, че тези машини работят. Защо тогава не бяха лоши машините, а сега са лоши? Ние искаме да има гаранции за
толкова че машините да са лоши. Това въпрос е как се контролират тези машини. Например, аз ще ви кажа, че в Холандия в продължение на години гласуват точно с такива машини и преди няколко години спряха. Ето, това е един повод. Спряха да... защо? Какво констатираха? Ами изтеглиха ги. Защото не са убедени, че има гаранции. Какви са те, да не са по-глупави от нас, Холандия. Ми нека да извикаме, ако щете, да помолим посолство на Холандия да дойдат и да ни кажат не защо ли, са ги. Не грешка, и обаче не цялото упражнение, Норвегия, господин Биков, даваме Норвегия, милиони за машини. Не, аз ще ви кажа, те също дават милиони. Норвегия в продължение на години... Това? Не, Норвегия пък изобщо не ги въвежда. Те в продължение на години дават милиони, за да експериментират с тези машини, да видят доколко могат да гарантират тяхната сигурност и казват, не можем да я гарантираме, съжаляваме, че 5-6 години сме давали милиони за това. Но аз пак казвам, тук има и въпрос на права. Нали се може казват... да става диалог и аз да ви питам какви неща? Ами, може, но просто да ви отговоря, да? Преди да ме питате следващия въпрос. Ако ще да има малко хора, които се притесняват от машините, тези хора трябва да им бъде осигурено правото да гласуват. И няма никакъв, не може да има никакъв разговор по този въпрос. 10 000 да са, 15 000 да са тези хора, те трябва да могат да гласуват. Сменяте ли рязко обаче становището си по линия на машините? Йордан Иванов преди минути каза, че Бойко Борисов в изборната нощ е казал, нямам никакъв проблем с машините, а изведнъж месец по-късно... Какъв проблем да има с машините, като ние печелим изборите? Ние ги спечелихме, между другото... Тогава какъв е проблем? Проблема е с колко ги спечелихме. Имаме, пак казвам, да не говорим само за нас. Дали ние имаме проблем на тези избори или на другите. Тоест, избори. Правим упражнение, докато ги спечелите с резултат, който ви харесва. Не, така не, ли? Ние имаме проблем с това, че машините, пак повтарям, нито в изборния кодекс има гаранция за тях, нито на нас ние представяме. Аз затова сме готови една седмица да дойдат колегите от Демократична България, от Продължаваме промяната и да кажат, ето такива и такива гаранции има. Тук имаме съвсем спокойно и нормално. Няма нужда от някакви... с демонстрация или какво би ви убедил, че машините гарантират един честен... Има си IT специалисти, как с демонстрация? Просто с, разбира се, и с демонстрация. Има ли висок както процент, и ние имаме хора, които се съмняват и ще им ги изпратим. Има ли висок процент на машини, които са дали дефекти, на машини, които са показали, че вота е изкривен или че е в нечия полза? Ето това не го знаем. Знаем ли? Вие знаете ли? Има ли такива? Знаем със сигурност, че решиха проблема с недействителните гласове. Това го знаем. Мисло, има 90 000 недействителни гласове. 90 000 са недействителните гласове от неподкрепям никого. Това са гласовете неподкрепям никого. Да, те са недействителни. И вие ги наричате недействителни. Те се броят като недействителни. Да, има това са... Те имат същата тежест като един недействителен глас. Това са хора, които съзнателно отиват и натискат неподкрепям никого. А защо смятате, че предишните недействителни гласове, една част от тях не са такива? Аз мисля, че има голяма разлика. Това също не се изследва. Аз мисля, че има голяма разлика това между... Също не се изследва. Експертите казват, че това са две различни теми. Аз мисля, че... Не всички експерти има... казват така, да ви кажа. Различно възприятие аз, на това. Аз, например, има най-различни изчисления, но аз, за съжаление, не виждам много от експертите, които наистина разбират от това. Виждам по-скоро хора, които им се разтягат локуми и, за съжаление, изборният кодекс в България много често е подвластен на такъв тип хора. Така, във вчерашния ден... А не, действително, само да ви кажа, най-защо се появиха? Заради преференциите. А кой, знаете ли кой беше най-големия флагман на преференциите? Демократична България, бившата реформаторски блок, бившата синя коалиция, бившата СДС и ДС. Е, сега ако преференциите са проблеми, тях ли искате да променяте? Защото поне в тия промени, които ние видяхме, аз ви казвам откъде дойдоха недействителните бюлетини, тяхното голямо количество през 2015 година. След това, за да поправим този дефект, вкарахме машини. Сега, за да поправим машини, не знам какво ще вкараме. Това е един процес, който се води от хора, които не разбират от това. Хайде сега да погледам, господин Биков, към процеса, който се води от държавния глава. Консултации при него и съответно връчването на мандатите. Йордан Иванов от Демократична България каза, че вижда в стола на президента Елеонора Митрофанова. Вие какво виждате? Какво да виждам? Виждам Румен Радев, когато колегите от Демократична България първо коленичиха пред президентство, после го подкрепяха на втори мандат на избор. Не знам каква е Елеонора Митрофанова стои там. Видяхте ли, гледахте ли вчера разговорите тях, и смятате ли, че това беше разговор в посока да потърсим диалог между партиите и да потърсим конструктивното?
Те в тези консултации очевидно няма да се намери диалог между партиите. Диалог между партиите може да се намери от самите партии. Аз слушах господин Иванов какво каза. В интерес наистина ние положихме усилия и дори постигнахме определени резултати в възстановяването на политическия диалог, защото за да има първи мандат, както те много настояват, първо трябва да бъде възстановен политическия диалог. Ние поканихме на срещи останалите партии. Между другото, Демократична България априори отказаха да участват изобщо в разговор с нас. След като видяха, че Продължаваме промяната, приеха да дойдат на разговор с нас и те приеха. Между другото, те се водят изобщо, аз не знам защо говорим с Демократична България, понеже те нямат собствена воля. Те са се превърнали в една присъдружна организация на Кирил Петков и Асен Василев и каквото направят Кирил Петков и Асен Василев, те ходят след тях. По същия начин беше с избора за председател на парламент и изобщо с тях разговорите върват по този начин. Имаме няколко се секунди до края на разговора. Те да. И искат да се залепят за Продължаваме промяната, за които и да било следващи избори, за да могат да си гарантират някакви депутатски места. Опасявате ли се от президентска република, ако не се състави редовен кабинет? Не, аз ако не се състави редовен кабинет, се притеснявам от още по-голямо затъване в политическата криза. За мен, ако има предсрочни избори след 2 или 3 месеца, резултатите от тях ще бъдат много по-сложни и тежки, отколкото са резултатите в момента. Така както се случи сега, в сравнение с предните избори. Благодаря ви. И от политическата криза се излиза с разум и с отговорност, а не с надежда, че едва ли не някакви следващи избори ще доведат разумът до някаква конфигурация. Разумът зависи точно от вас, господин Биков. 200 ами ние се опитваме да го проявяваме, не знам останалите доколко благодаря могат. Продължаваме и на политическа тема след новините и разговор за горивата. Останете с нас.